Това е бюлетината за гласуване в страната. Тя е същата бюлетина, с която се гласува от много години. Ще се гласува по същия начин, като в квадратчето с номера на партията и коалицията избирателя трябва да отбележи знак Хикс или В, с химикал пише със син цвят. Задължително е да се гласува най-напред в едно квадратче, за да бъде действителен гласа, и вече ако желае, избирателя може да отбележи преференция в кръгчето с номера на кандидата от избраната от него партия или коалиция. Имената на кандидатите ще бъдат залепени в паравана за гласуване и пред изборното помещение, така че избирателите, преди да влязат да гласуват, е желателно отново да погледнат имената на кандидатите, за които името на кандидата и номера в кандидатската листа, за който желаят да гласуват. Но отново ще обърна внимание най-напред в квадратчето с номера на партията и коалицията, за да е действителен гласа за партия и коалиция. Ако се гласува само в кръгчето, тази бюлетина ще носи недействителен глас. И още нещо за избирателите. Това ще бъде кочана на бюлетините. Бюлетината трябва да бъде откъсвана от кочана от член на секционната избирателна комисия пред избирателя. Няма право секционната избирателна комисия предварително да откъсва бюлетини от кочана и да ги подготвя, за да ги дава на избирателите. Това. По 100. Да показвам ли вече другата за извън страната? Това е бюлетината за гласуване извън страната. Там няма преференции, тъй като, както стана ясно, беше отложено въвеждането на район чужбина и там няма кандидатски листи, гласува се само за партии и коалиции. Иначе абсолютно същата. Това е кочана за тази бюлетина. По същия начин се гласува, само че тук вече само за партии и коалиции в квадратчето с номера. Готови ли сме? И сега машината за гласуване. Както в 11 национални избора за 5 години насам, това са машините за гласуване. Ще се гласува по същия начин. Карта, с която избирателят ще гласува, поставя се в отвора с чипа нагоре, зарежда се електронната бюлетина. В случая бюлетината ще бъде на 2 страници, тъй като кандидатите партии и коалиции са 24. Само в изборен район Смолян имаме независим кандидат и там ще бъдат 25. По същия начин ще бъде отпечатана и хартиената бюлетина за изборен район Смолян. С бутона предишна страница, следваща страница, избирателя може да прелиства бюлетината. Докато не отбележи вод за партия или коалиция, не стават активни кръгчетата с номерата на кандидатите, така че едва когато бъде отбелязан вод за партия или коалиция, тогава вече може да бъде отбелязан глас с преференция. Аз ще покажа само гласуването и след това ще можете да си заснемете. Ставили сме така, както трябва да бъде в изборното помещение. Ето, след като маркира своя глас избирателя, с бутона преглед проверява това ли е избора, който е направил, може да го промени и да се върне обратно на бюлетината, но ако не желая да го промени, натиска бутона гласуване, изчаква отпечатване на бюлетината от машината и след звуковия сигнал се взема бюлетината спокойно от машината. Преглежда своя избор, сгъва бюлетината и я дава на секционната избирателна комисия за поставянето на един печат
за разлика от хартиените бюлетини. Пуска се бюлетината в кутията, след което вече може да гласува следващия избирател.